Studio Kravec. Dekoracija Дубай. На всички гости от Нашедол името. Сега ще посрещнем виновника. Искам всички да станат с бурни аплодисменти. Но всички до едно да станат на крака. Отляво и отдясно. За да може да уважим виновника. Haydi buradan sahabe! En güzeli çocuk kimde? Bizde! Bizde! En güzel çocuk kimde? Bizde! Bizde! En güzel ateş kimde? Bizde! Bizde! En güzel çocuk kimde? Bizde! Bizde! Yalli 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 La conquête va isto, show, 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 show. Il va con asto gasto, show, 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 show. Poludiak me mosto, show, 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 show. Show gade na mosto, show, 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 show. Ima me propuste to, няма me propuste to. En güzeli çocuk kimde? Bizde, bizde. En güzeli kızlar kimde? Bizde, bizde. En güzeli çocuk kimde? Bizde, bizde. En güzeli kızlar kimde? Bizde, bizde. Стоп! Всички момичета да минат зад него. Не пред него, зад него. Всички момичета. Айде! Всички момичета зад него. Отстрани на него. Айде да видя всички момичета отстрани на него. Всички му Haydi продължаваме. bakalım. Айде! Haydi küçük şimşek.
Sofia'da kayıtça. Sar beğenirsin ki eziydik. Sefis gezik ya. Сега, нека всеки да седне на местото си, за да може да видим кой къде седа, ще се сервира храна. Вечеря. Може би малко по-рано, обаче обстоятелствата са такива, каквито ги посрещаме. Да нямаме сърденя. Затова, всеки да седне на местото, кюче си ще има. Който не иска да яде, ще стане, ще играе. Който и... Един тарикатски кючек, специално за Джавид. София. Американо Романо. Хайде каз. Американо Амлил. Амлил. Americano Romano. Може, разбира се. Ама днеска работен ден, днеска напишем тетрадката. А? Верди ли? Еми шпада, ма тебе вердия. Хайде, продължаваме! Йоса, йоса. Благодарим. Продължаваме нататъка. Тази маса излязоха вънка да пушат цигари. Yaşa. Hoş geldiniz Metin, Sokeren, Ahmet, Sarsiyanız, Ankidea. Кючека пеперутки, 2 минутки и после ще направим за Ахмед оная песен. Айде пеперутки да продължаваме! Yaşa Meti, yaşa Ahmet! Оркестъра, ако може, так талава.
Продължаваме за Омуртаг. Айде, яша! Шоу! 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 Хвала съм! Я шабла! Сама се кесре берекет! Али казе! А вас като ми чужик човек! Оркестъра, специално за жената на Майхан продължаваме Кабадан. Кабадан от Дебело. Кабадан. Йоу! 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 Яша, яша! Благодарим ви, живи, здрави! И така, пристигаме на масата на Самет за Омуртаг, за Майско. Специално за Дилек, за Самет. Ало, Дилек! Дилек! Булгар Дилек. Не говоря турски, говоря български. Ако обичаш, вече си от Бургас, не ме интересува турчин ли си. Добре, говори. Ти си циганин, Лахо! Сега специално за Лахото, за Самет и за Селджан, това са хазартни играчи. О, за хазартите. За това са шампионите. най-големите хазартни играчи. Той се отказа малко, защото в момента гледа да скарва повече пари, за да играе повече. На здраве на всички мои приятели, да сте живи и здрави, какво желаете? Хайде, Омуртаг! Оригинално! Хайде, Омуртаг! Хайде, Омуртаг! Раки-таки-так! Ах, Омуртаг! Раки-таки-так! Много си богат! Баротарикат! Много си богат! Баротарикат! Хайде, Омуртаг! Раки-таки-так! Ах, Омуртаг! Раки-таки-так! Много съм богат! Баротарикат! Много съм богат! Баротарикат! Айде, бакалам! Само за Самет и за Селджан продължаваме! И за Дилек патрона! Яша, яша! И така, специално кичека 16 тона за Самет. И така, Варна кичек, момчета, кичека помпа. Айде за Самет и за Селджан продължаваме и за Дилек. Айде, бакала! Йоу! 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 Сала съм! Айде, само! Айде, Селджан! Айде, Майско! Оркестър Ботричко, специално за Селджан продължаваме! Специално за човека без конкуренция! Айде, чамо! Сала съм! Яша, яша! Айде, продължаваме! Яша! За малкия Самет!
Гостите от Германия. Гостите от Германия къде изчезнаха? Сеско Бойс, къде си? Ако обичат гостите от Германия да заповядат тука. Гюнай, Сеско Бойс. Сеско Бой. Сеско. Ало. Къде са тия хора от Германия? Ало, Дойчланд. Добре. Добре, после ще продължаваме. Продължаваме тук при Киро. Киро! Киро Мостия. Специално за тая маса, за Киро Мостия. Барвалеята. Киро Собирока. За Киро Барвалеята. За Киро Бокалеята. Барвалея. За кмета. Айде, Киро. Соманге, Киро. Един хубав кичек. Един хубав кичек специално за семейството на Киро. За семейството на Киро. Айде, един хубав кичек, Джано. Айде, Джано. Айде, Срай. Искам да кажа едно съобщение. 9-10 август тази година Киро прави сватба. Канени, поканени, забравени, елате в България и елате на сватбата на Киро. Немците дойдоха ли? Немците? Айде продължаваме нататъка. Немците искат да вечерят. Бокайне, оправдорумайне, може ли? И сега за тази компания какво да бъде? И сега за гостите от Варна, от Ники поздравлява всички гости, които уважихте семейството на Шенол и малкия Атеш. Какво да бъде за тебе, бате шефе? И един варненски оригинален кючек с бандерол. Айде, оркестъра! Айде, Варна! Продължайте, момчета. Идвам след малко, идвам. Продължаваме.
Момчета, само по една минута ще правим, Що? защото до 11 се е била сватбата. Добре, бе. Ерма се е бирар да колсон, чок узад май. Кой ги искаш? Айде, омурташки банди, специално Айде, за Матайта омурташки. и компанията! Омурташки банди. Айде, омурташки банди! Специално за Ерик и за неговата половинка продължаваме. Специално за Ерик. Айде! Яша! Само съм. Живей ми се! Много ми се живей! Живей ми се! Как ми се живей! Живей ми се! Много ми се живей! Пари, жени, коли и водка! Хайде, Велизаре, ти си бате, шефе! Хайде, продължаваме. И сега продължаваме специално за Мис Португалия! Йоу! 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 За Мис Португалия! Специално лично и категорично! Яша! Айде, оте на само момчета. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Това е компанията на Бейхан, на Валео, Стевчо, Уто, нашия Сашо. Така, Чакай малко. първо почваме... Бейхан, кажи първо ти. Първо почваме 6 с... без 10, специално за Бейхан. 6 без 10 е на цялата минута компания. и после преминаваме бандите. Айде 6 без 10, момчета. Айде 6 без 10! Айде, дигите бе, сади ги! Айде, специално за Бейхан продължаваме! 6 без 10! 6 без 10! Човек сади! Яша! Почваме една минута банди. Мерси, бате! Sağ olasınız, kesinize bereket, ağzınıza sağlık. Çok sağ olasınız. Значи тук е специален поздрав за нашия Бахар. Къде са вашите съпруги? Самички сте. Какво желаете? Завиват ли те? Бахер со манги. Храниш ли се? Коли са не е манаше, малето са те една. Специално за нашия брат, за Бахар и за фамилията на Митко. Най-мощния. Бахар, какво да бъде? Айде, една песен специално за Бахар и за Митко. Айде, Бакалов. Един хубав кючек, Джано. Айде! Айде, Митко!
Слуша. Айде специално за Бахар! Сало се Бахар. Така ще правим. Така, така. Ама сега тука. Ай за празното! Специално за масата на праза продължаваме. Какво да бъде? Айде, Гюзербир Талабаджано. Айде, бакала! Айде, продължавам ги чека! Продължи за Нефес, специално за принцесата на праза за Нефес. Айде, продължаваме! Аз олери узолери, салон сизде. Сега специално Конискала. Конискала гайде, живи и здрави на всички приятели! Нека да са живи и здрави. Сега, за моята кака специално за папето и за тука за нейните синове. За Савата специално. За моя батко. За батко и за ми, моята кака. И за батковците ми, и за кака ми. Какво да бъде сега? Казвайте. Сомангес, Сава. Седжа. Сомангес. Нещо от мене. Добре. Най-хубавото оркестъра, ако обича Фадиес. Браво! Сега тук идваме от Майско, при Майско. За гостите от Майско. Специално за Норвет. Специално за Майско. Айде да видя колко сте играчи. Esnaf oyunu. Açın alayı çasovnik dergeleri esnaf oyunu gelsin. За Тотмака специално. Само за Омуртак продължаваме. И за Майско. За нашия сет специално. Само съм. И янда, и янда, и янда, и янда.
нашия зет от Майско. 20 точки за оркестъра. Еше! Шоу! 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 За нашия зет специално. Айде, Майско! Айде, Майско! Подпарастия! Благодарим ви! Само Салес! Сега идваме тук. Това няма как да кажем майско или Момента трапезица. сме на живо. Момента сме на живо. За всички приятели от Фейсбука. Джано, ти си. Талаван ти дай. Специално за връзката. Яше! Сало са. Айде, Жано! Мерси beaucoup! Айде, продължаваме! Айде, Франция! Шоу! Кеша! Айде, Мортак! Аз Олери, мерси beaucoup. Спасибо. Dankeschön. Thank you very much. Всеки има ли порция? Някой да е останал без ядене? Оркестъра. Hoş geldiniz. Специално Sefalar за Исен, getirdiniz. за Буркая, за майката на Исен и за нейния син Исен. Hüseyin Somange. Какво желай? Един хубав Гючек. кючек, ама... Мурташки гючек, бе. Кая пури, яваш Пари, яваш. паро гече. Парес. Паро гече. İç avatlama Cano, yavaş çocuk. Avatlama iç. Yavaş. Akide, yavaş. İç avatlama. Yandan, iç yandan. Yaşamama! Yaşayı sen için yaşamama! Yandan. Aynen canım! Идваме сега на Юрдун компанията. На най-големата компания на Юрдун. Bate yurdum. Значи, той проби пазара, бате. Да ви кажа една кратка история. Казвай, бате. Имаше сърби, имаше българи, цигари продаваха. Дойде един цигарин, мъкне бе. Дойде един цигарин от Омуртак, преба целия пазар. Кой взе парите? Човека взе парите. Кой той Каза, бе? чакай малко. Йон. И така. Продължаваме. И Сурайката ще направи, няма проблеми. Сурайката да вземе корнета, да дойде тук при нас. И продължаваме с кичека Черната гайда на Коло Тритр. Айде бакалом. Оригинално. Черната гайда на Коло. Айде ставате на крака. Айде продължаваме за Ихтима и за Муртак!
по-тихичко. Здравейте на всички. Искам лично да поздравя моя батко Юрдун. Не за пари. Дже, мете ме работа, де са пара. Само да кажа, това е човека легенда. В Омуртаг, ние как бяхме малки, се радвахме на него. Като го видим, като караше Мерцедес, малко по-тихо, оркестъра, слушайте. Той като караше Мерцедес, ние карахме жугулите още. Нали така, Шаманага, помниш, нали? Това е човека легенда! Юрдунагата! Айде за ихтиван! Айде за ихтива, продължаваме и за Омуртаг! Шоу! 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 Те малко, нашите качеци не могат да играят, ама един бърз качек, ако може. Зики! Ади! Айде да ви играете се! Малко по-тихо! Како ти най-много играеш, аз те забелязах. От всички ти най-много играеш. Айде покажи се малко! Сега специално минаваме към Шумен. Ке се ризабере ке цяло сос. От Ихтиман към Шумен минаваме. И сега за гостите от Специално за Алито. Те са дома Али. Шумен. Шумен специално, да е жива здрава бате, внучка да ти. Си бибо. И цялото ви семейство да е живо здраво. Какво желаете? Си бибо оркестъра. Чек. Osumos giromna, parde varegala. Osumos giromna, parde varegala. Parde varegala, no le hace vaquerda. Parde varegala, no le hace vaquerda. Queda vamos derna, черна борза derna. Queda sacha zende, opre kirva zende. Queda vamos derna, черна борза derna. Queda sacha zende, opre kirva zende. Продължаваме специално за малката принцеса Серен. Катарара Кенкала Лава. Само гачикане. Неве. Сезо! Само Сега, народно чозгоен. тук няма да имаме поздрав. Ще извинявате много. А? Да, ма Бог да прости, тази вечер днеска един наш приятел почина. Мурадото ще режи тортата. Бурни аплодисменти за тази прекрасна паста! Бурни аплодисменти, моля!
Мощни, мощни, по-силни аплодисменти! Не си чуват аплодисментите! Анкустар Герси! Браво, Муртак, браво, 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 браво! Винаги номерен на Муртак, браво! Сурай, Кариго Кирос. Хаджи Киро, Джанис Изи, Хаджи Киро. 50 точки дава за Хаджи Киро. Човека Марка. Готова ли е тортата? Специален поздрав за нашия приятел. Благодарим на оркестъра. Ади оркестър да бирка кава си Герси. Айде сега, нека да заповядат при мене детето, виновника, торбичката, да почваме даряването. Стоп. Преди даряването, искам един специален кючек, специално за Германия, за гостите, защото специално тях не сме ги поздравили. Айде, германците, заповядат! Специално за Германия! Айде специално за гостите от Германия! За Сеско! И за героите специално и за всички граждани на Дансинга! Дени Бой да дойде тук при нас. Дени Бой къде е? Айде, продължаваме! Малкият Дени Бой къде е? И Емирчо! Емир! Оркестъра и поздравлява семейството на Шанол. И Сеско му издава 50 точки за оркестъра. Сеско!
Започваме даряването.